срещу доста съперници. Тук сливенските баскетболисти могат да съжаляват за Милен Димитров взе борбата, два пъти взе борба и сливенските отбори, мъжкият тим на Сливен и блестящ пас плевенчани. Бенчев стреля, не сполучи. Добре. Христомир Гюров. Хубав пас към Милен Димитров и той вкарва. Не сполучи там да вземе борбата. Гюров с две борби. Възможност на спартаковци да организират атака. Пас към Бенчев, който ще стреля за три точки. Къса стрелба. Милен Димитров в този момент взима 9 борби. Има 9 борби и 10 точки. Трябва още една борба да направи дабл-дабл. Сега ще изпълнява наказателни удари. Възможност да увеличи сметката си. Прави го 11 точки за него. Сливен загубва. Максим Генов с номер 23. Сега Милен Димитров. Два чадъра на Милен Димитров. Получава нищо. Димитров също.